Здравейте, приятели! Това е пак Mega Survival, но макар да е третия епизод сме на нов урод. Защо ли? Кажете го пак. Станах се, нали, Майнкрафта. Той не ми само на X-Ray, ама ще тъпя X-Ray. Заеби, нали, направо са... Все път не мога да намеря селото тъпо. Да, вината възлегна на тебе спадих. Ох, само един път включи X-Ray, сори. Карай. Брат. Да. Сега ще видим. Добре, вече тук си е място, тук трябва да сме. Да, това е то. Къде ми е често? Ето го. Доста хубави работки имаме. Ще обираме кокоби. И да, хора, това мисля да е за епизода, защото вече гледам тези епизоди да са по-малки и яко. И да, коментирайте да оценявайте. Довиждане, това беше третия епизод. Беше доста кратък, но го правя нарочно, за да мога, когато пак стигна до там, докъдето си бяхме, нали, и започна да строя къща, ще е други епизод. Коментирайте, оценявайте, бай! Аз бях Мистер Меон, да вест. Довиждане.